Здравейте и добре дошли в моя канал. Поводът за това видео е една книга, чието заглавие съвсем случайно научих и научих кой е написал. Научих евентуално какво може да е скрито под някаква закодирана форма в тази книга. И затова ще ви си я купя. Купих си я. Почнах да я чета. Само, че интересна истината ми е малко трудно да я чета. Не знам защо. По принцип се води, че е романтичен роман. Само, че, както казах, самата история е използвана, за да бъде закодирана в нея някакси информация. Така, до тук нищо не се разбира от това, което казах, нали? Показвам ви книгата. Момент, само да я центрирам. Мисля, че се видя достатъчно. Книгата се казва Тунел през въздуха и е написана от Уилям Ган. Така, Уилям Ган, само за информация, тук някъде пишеше кога е роден, кога е умрял. В принцип американец, роден в Тексас и не мога да намеря кога е роден и кога е умрял. Както и да мисля, че умира 1959. Не, това е друг човек. Та за Уилям Ган не знам. Все едно. Мисля, че знаех. Но вече ни се събраха няколко неща, така че се бъркам. Както и да е. Важното е, че е роден в Тексас. Роден е в плантацията на мисля, че памук отглеждат родителите му, не съм много сигурен. Той е най-голямото дете. Работи доста неща. Е като дете още, защото мисля, че до четвърти клас учи. След което, да, семейството му не е много богато и се налага да работи. На 17 или 18 годишна възраст заминава за Ню Йорк, където прекарва доста дълго време в библиотеката в Нью-Йорк, после заминава за Лондон, където отново прекарва доста дълго време в лондонската библиотека. Ще се опитам да кача отдолу в... Не мога да се оправя с тази камера! Кофти е! Не е като огледало. Нещата са обърнати. Добре, както и да е. Ще се опитам да кача няколко... Всъщност мисля, че два линка, които са интервюта с преводача на книгата. Преводачът на книгата е... Появайте, май нищо не мога да намеря. Къде ми е преводачът? Така, превод Милко Стоименов. Първо попаднах на интервюто с Стойчо Керев, после на едно друго интервю с него. По възможност ще кача и двата линка. Та, в интервютата той обяснява кой е този господин Уилям Ган. Аз ще прочета отзад малко какво е написано на книгата, за да имате представа. Така, нещо като лого на книгата е Милионерите не използват астрология, запетайка, милиардерите го правят. Така, книгата е на издателство Барт. Ще го чуете и от преводача в интервютата.
Така. Значи тези думи, които прочетох преди малко за милионерите и милиардерите, така тези думи се приписват на J.P.Morgan. Така, и се отнасят с най-голяма сила за Уилям Ган, наричан прорицателят от Уолл Стрийт. Смятан за един от най-великите борсови играчи и финансови анализатори на всички времена, Ган дори не е завършил гимназия. Въпреки това създава легендарен метод за прогнозиране на борсовите котировки, който съчетава геометрия, астрономия, астрология и древна математика. Така, за романът. Тунел през въздуха е най-прочутото и най-загадъчното произведение на Уилям Ган. Едни виждат в него вдъхновяваща история за мястото на човека във Вселената, други смятат, че тук Ган е разкодирал послания, скрити в Библията, трети са убедени, че книгата крие тайните на борсовата астрология и феноменалните успехи на Ган. Така, както казах, това е романтичен роман. Романтична любовна история. Честно казано, мисля, че господин Ган се справя по-добре с разкодиране, т.е. разкодиране на Библията и прогнозиране на борсова, на фондовата борса. Не смятам, че има особен талант за писател, но въпреки това оценявам трудът му, чрез който, да, надявам се, че вътре има тайни, надявам се, че тия тайни ще успея до някой от тях да стигна, затова си купих книгата. Друго какво? Та, господин Ган печели доста добри суми пари от фондовата борса. Той се смята за бащата на техническия анализ. Тези, които са се занимавали с фондова борса, знаят, има два вида анализи. Единият е технически, другият е... Събрах какъв, но не технически. Този, който се основава на новините и така нататък. Та, техническият анализ е, като имате една графика, чертаете разни линии, разни кръгчета и разбирате дали цената ще върви нагоре или надолу, след като графиката е свършила. Така, кое е интересното? Интересното е, че в предното ми видео, което е озаглавено Краят на света и така нататък и така нататък, включително пророчества от Петър Дънов, Ванга, Слава Севрюкова, Едгар Кейси. В предното ми видео споменавам за събитие, което ще се случи в близките, да речем, 20 години, но не знам кога точно. И се надявам, че тази книга също би могла да помогне. Но има един друг проблем. Значи господин Ган открива, че, както е написано и в Библията, няма нищо ново под слънцето. Всъщност той оттам го взима едно към едно. Казано е, че каквото е било, това и ще бъде. Тоест, всичко се повтаря циклично. Така, той работи с различни цикли. Най-малкият от тези цикли е 12 години, най-големият 1000 години. Един друг цикъл са 90 години. 90 години е един цикъл, който е интересен и събитията, свързани с този цикъл, са малко кофти за днешни. В момента е 2021 година. Така, през 1929
до 1932 се наблюдава едно събитие, наречено Голямата депресия. Е, ако съберете 1929-та с 90 години, се получава 2019-та. Нямам предвид COVID, между другото. Нямам предвид икономическа криза. Сега, нещата са малко напред, малко назад във времето, плюс минус някоя година. Явно не е минус, явно ще бъде плюс. Та всеки момент, ще влеземе в отново голяма депресия, както през 20 век началото. А защо работи? Ами, примерно 1827 година. Това не знаех, че го има, но явно го има. Който иска да го търси по историческите книги, на мен не ми се занимава. Вярвам на господин преводача. Името му господин Стоименов. Та, през 1827 има едно нещо наречено голямата паника. Така го наричат американците отново в щатите. Естествено тогава сме още във времената на Дивия Запад. Нищо още не е чак толкова развито и може би за това не се знае толкова много за него събитие. Както да е. Може би е 37. Не знам. Та. Случват се тези неща. В момента явно сме на прага на нова икономическа криза и то много голяма. Който следи икономически новини, сигурно е забелязал, че на доста места се говори за някакви балони. Нали, икономически балони. Изкуствено високи цени, които в един момент хората разбират, че не трябва да са толкова високи. И просто всичко се срива. Добре. Още веднъж показвам книгата. Малко я отдалечавам. Фиксирам. Боже, колко трудно се работи с тази камера. Така. Издателство Бар. Уилям Ган. Аз лично си я купих от книжарница на Orange в The Mall. Но може и да са изчерпали книгите. Не знам в какъв тираж е отпечатана. Ами, това е за сега. Просто исках да ви кажа за предстоящата в тая, следващата или последващата година икономическа криза, която ще ни удари. Не само нас. Ние сме си бедни по принцип, но имам предвид целия свят. Надявам се да открия нещо полезно в книгата, въпреки че се чете трудничко, поне на мен ми е трудничко да чета. Надявам да има полезни неща, които да намеря и надявам се да успея да ги намеря. Самия Уилям Ган казва, че трябва да се прочете поне три пъти, за да успеят да се открият някакви прозрения, кодове и така нататък, които са скрити вътре. Така че това е. Ще кача каквито линкове намеря в описанието долу. Благодаря за гледането. Бъдете живи и здрави. Бъдете подготвени, доколкото можете физически, най-вече ментално. Не падайте духом и всичко ще се оправи, нали така? Добре. Чао и до следващия път.